Здравейте, аз съм доктор Георги Коларов от медицински център Майчин дом и заедно с Фемина Клуб ще ви представим въпроса за хранене по време на бременността. Този въпрос е един изключително често коментиран и дискутиран въпрос в женските консултации. Бременните най-общо се разделят на две големи групи. Едната е такива жени, които имат гадене, повръщане и проблеми с храненето, особено в началото на бременността, а другата са жени с нормален апетит, които започват да се хранят с повишено количество хранителни вещества през цялата бременност. Общо взето това, което препоръчваме на бременните е да запазят нормалния си хранителен режим, като е много важно той да бъде добре балансиран. Тоест, в храната да има основните хранителни вещества, белтъчини, въглехидрати и мазнини, като е най-хубаво да се приемат няколко пъти на ден. Общо взето 4 до 5 пъти дневно е хубаво да се храни бременната, като по този начин се позволява едно нормално натоварване на храносмилателната система и едно подходящо усвояване на хранителните вещества.